И здравейте, приятели, аз съм Беги с SpeedCuber и днес ще минем този чалендж, който в Brawl Stars. Тук ще ни даде 280 кредита и още други неща и спрейове. Надявам се да го минем. Тук има 500, които са ми доста полезни. И ще играем с Поко на първия мап. Нека само да го разгледам. Значи това. Така. Нека да започнем и квестове и на двете неща. Добре, тук човека, с който ще играем, дай на майка някакъв си. Това Пайпер ли трябва да е? Влад, защо? Защо Манди има звук като на Пайпер? Това е много безполезно. Оп, съжалявам, че взех пауъръпите, но нямаш как. Айо, блай, тъч ми, тъч орс. Ма тази е верно като Пайпера. Бягай. Моля, аз трябва почти да я убия. Добре, убил го. Сега моя трябва да се пази, защото ще умре. Бягай. Ела. Дето хилно е, брат. Идиот ли си е. Тази ще я убия. Их! За малко. Нарочно отидох да го я спра. Знаете, че вие сигурно не ме чувате много добре. Но пък... Оле-ле, да, бие много е! Touch me, touch us. Кроу. Добре, на второ място пак ще победа, така че и да умра няма никакво да стане. Нищо, че съм с 13 пауърата, просто пак ще умра. А, моята се живи! Няма да го убия обаче, защото е слаб. Ну, добре, добра игра направихме. Второ място победа си, така че сме доста добре. Трябват ми още 4 кила, complete 50. Кредита, добре, ние май ще вземем франк в това видео. Неп. Трябват ни още 300, на нашите не дадат около 200 и нещо. Скоро ще има и анбоксинг, както виждате съм доста напред с паса. Анбоксинг на разни неща. Не анбоксинг, а unprizes. Prizes анбоксинг. Price анбоксинг. Price бокс, не знам. Price Неймар Джуниор. А, аз като ги удара, ги хилвам по 700, но аз съм много идиот. Ето аз го хилвам моя. Ето така. Ей, моя тридна камбанка обаче. Ех, не можах да го докопам. Майка, много съм идиот. Защото моя беше идиот и всичко стана идиотщина. Така, сега тази лега нищо няма направи. Ай, щупи кутията. Щупи я! Аз отивам за другите. Моля, какви идиоти има просто. Джесика Фридрих. Къде е Джесика Фридрих, дедо? Айде, ой, нали ма придърпа уже? За къв се взем? За много добър. Бързо помощ. О, тя е моята го достига. А чакай да я хилна малко.
Давай, Лёня, не дай учила со самоубивами. Лёня, не за самоубивай, вы! Чакай, я даю хилду. Только я маляка в босс матч. Не-не-не-не-не-не-не-не! Ок, хилдахи, хилдахи. Тази, то я убира. Есть, това беше много добро. Как го спасих да я убил, да го убия, защото беше останало. На малко. Добре, този го убих. Ай, помощ! Ти се занимавай с него, аз ще се занимавам с този тук отдолу. Сега. И то ще се телепорти тук. Не, помощ! Убивам го! Yes. Ай-яй! Touch me! Touch your! Не-не-не-не-не-не-не! Too better. Готови сме. Победа втора. 152 квеста минати. 3 квеста минати. Наведнъж 900. 150-900 ново хоу. Добре, аз доста неща направих. Сега ще сме с Лола. Ето така. Ще пробваме. Имаме Грифит. Грифи Лола, това не е лоша комбинация, ако нашия не се събуди, естествено, защото... А, реши да се събуди явно. О, тази е друга карта. Супер, тази карта я помня. Нива. Парадар, вижте как го спасиха. А, той поне го уби добре. Защото ако и това не беше направил, ще да е много лошичко. Не дей какво прави за брат, бягай, че и то ще направи, ще ни разкатай живота и фамилията. Айде, уби го. О, като оцеля някой с нея. И как? What? Поне сме на второ място. Няма проблеми. 80 кредита. И още 210 ни трябват, но наши ни дадат 150. 210, значи 60 ще ни останат кредитите. Ого, за анбоксинга. И тъкво като има такива чаленджи ще е хубаво. Защото ще можем да събираме за Мортис. Така ще вземем Мортис и Биби. Нали, защото ние трябва да си избираме между епиците и митиците, аз митик си знам кой ще избира. Мортис, много ясно, Биби, Едгар или Пам, пак бих избрала Биби. Олеле! Опа, си ми ступих кутията. Touch me, touch yours, touch me, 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 touch me,
Оня дори ми праша и мутикончета и сега ще види. Няма да е той, но други. Така, приятели, ето го Едгара. Ще сме с Едгар, не? Някой ме гледа, интересно. Той сега ще ми скочи. Не, но моя Едгар ще им скочи, но нищо не направи.
О, той ще умре. Ако му отскочи на тях, да? И как ма достигаш до тук, брат? Ето така се хилва много яко. Бягай, бягай! А така, братко, моля, това беше много накосвам. Така, отиди горе до стената, до стената, до стената, отиди! Другата! А така. Тя ми уби... Ех, тука нямам шанс. Нямам шанс, човек! Три загуби! Защо? Ето така. Оф, искам с тия 150 кредита. И 500 точки за това. Моля те, приятели, не дей да губим. Моля, той не мога целя кучията, брат! Ужас, ужас, ужас. Гледайте го сега. Гала старай! Ай, ай, те два бабакса тука, направо ще ми щупат главата. Те много са, да, тука е! Ей, момче, ху да правих ти? О, то приятеля му е отгоре със сигурност. Не, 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 няма да игра тази игра. Това е най-шибаната игра, която съм виждал. Още 4, щях да стигна. Е, до тук щях да стигна. Майко ще откача, човек. Ами, приятели, не успяхме да видим чаленджа. Какво се да прави? Няма проблеми. Просто... Да, няма проблеми. Няма проблеми. Освен, че съм супер яко, съм от идиотите. Вижте му как избяга да не бъдам бият демидж. А така, ела. Те, какво ще ми направиш, ти бе? Ма той ме уби, бе. Той ни уби всички ти, бе. Абе, виж ти го, бе. Той ни уби всички ти. Айде, бе, ко да прави ти, бе? Нищо. Ой, това е много лошо сега. Защото... Йес, не го убихме, добре. О, не убили го въобще, а да? Гала стара така. Не знам защо казвам гала стара като... Да, няма значение. Искам да видите колко съм проплеер с бул просто. Бул! Бул проплей, гледате ли сега? Бул проплей. До 3 дни очаквайте ревю на купче. Разбира се. Оф, те, да, брат, той, ако ще човек, аре, стига, бе, брат, ко стай! Ще откача. Той сега паше на спами, като мангал! Абе, брат, вижте го колко е досаден, бе! Брат, те такива много мразя! Давай, вкарвай, ако не вкараш, брат, та призав зайдет. Браво. Не знам защо говоря така. Рутера е до мене, няма как да нямам интернет. Да, не ми се получи това, което исках. И нямам интернет. Защо, бе, човек?
Давай, Бортис! Зимой топка-то бегай. Не така, не така, не така. Ай-ай-ай-ай-ай! Сырджи, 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 сырджи. Тоа ще ритм камбана. Така, всички ще ритат камбата и ние ще бием. Е, това беше проплей, е, това вече беше проплей. Просто, this is the проплей ever. И както знаете, чакам се след 19 часа квестовете и всъщност ще мине паса, така че ще има видео. Това ще е последната игра за това видео. Нямаше много логика в това, което казах като изречение, но бяха две отделни. Ми! Not excuse you! Excuse me, not excuse you. Аз защо подадам ме, брат? Аз съм голям. Много умен. Ай, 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 гледайте го, бе. Ай, ай. Ай, ай. Ай, ай. Ай, подавай, не там, бе. Батко, не така, бе! Атка, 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 вкарай гол! Абе, не оттам, идиот! Идиот! Простак! Добре, че бях аз тука, добре, че бях аз, защото аз правих цялото положение. Аз правих цялото им игра. И той ми го щупи, тъкво, не, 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 не! О, да, ще няма да се справи, да, ще няма да се справи. Не, поне ще едно на едно, сега няма нищо. Убихме го, убихме го, убихме го! Айде, победа, вижте колко съм про, е! Вижте какъв съм, какво съм про, хора! Най-добрият играч в Brawl Stars заживял някога. По-добър съм и от Екуак и РЗМ и 64 Хайра, Хюра. Е така, просто спамиш докато не умре и просто взимаш топката и вкарваш, човек. Какво да правиш просто? Е, то обаче... Айде, айде, аз ви казвам. Аз ако не съм про на тази игра, аз не съм аз. Ай, ай, йо, ча, чо, чи, ча, нина, дуна. Ай, джи, нин, нин, нин. Подай, а така, браво, гава, старай. Би, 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 бой, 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 бой. Бой, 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 бой. Ей, бой, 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 бой. Ей, бой, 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 бой. Бой, бой, подай, подай, а така, приятел. Ей, да си мисля, че топката е в пет, удача, пак хара. Ей, не, не, хара. Начало. Живота е хубаво. Хора, кой ни спойни да сме? То, Франк, какво прави? Тука е! Ей! Чага! Подай, бе! Подай! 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 Табанар! Табанар! Табанар, ще си остариш! Time to see the show. Ето е опази обаче. Окей. Еми това ще е от видеото, хора. Опитахме се да видим чаленджа. Нищо не направихме, както винаги. Просто моите бяха пълни идиоти. Но какво да се направи? Това беше от мен. Лайк, сабскрайб и ще се видим в следващото видео. Колко бе. Много ми е гадно, човек.
меня зачерепу, да, за их пистой 30. Ай, кара, ай, лайк, сабскрайб.